Акцията започва в следобедните часове в сряда от кабинета на Папалезов. Висшият полицай наследява дирекцията по култура в националната полиция от вече покойния довереник на Васил Бошков, Кирил Христосков. Именно заради престъпни връзки с бизнесмена, според източници на България ОНР, Папалезов е задържан прокуратурата. В кабинета му са открити исторически ценности, предимно монети, придружени от разпечатки от търгове. Открити са още мобилни телефони, флашки и контакти на лица, свързани с Бошков, както и визитки на Кирил Христосков. Действията са извършени след разрешение от съдия от специализирания наказателен съд и в качеството на обвиняем е привлечен виш полицейски служител за участие в организирана престъпна група, задържане и трафик на културно-исторически ценности, както и за изпиране на пари. В Софийското село Войняговци, където живее Папалезов, никой не знае той да се е занимавал с престъпна дейност. Според наши източници, разследващите са засекли разговори между висшия полицай и Васил Бошков още преди месеци, а отговорът дойде от Дубай. Преследват полицай, завеждащо дело за борба с трафика на културно наследство. Не знам какво е разкрил, но трафикантите, опитващи се да продадат най-ценното от колекцията ми, за пореден път използват прокуратурата като бухалка. Искат да си заметат следите. Няма да стане. Правителството видя намеса на държавното обвинение в работата на служебния кабинет. Виждаме как след президентската институция прокуратурата влиза със сила и в МВР, което заплашва да прерасне в открита война на институциите. В период на служебно правителство, когато законодателната власт не работи, виждаме опити прокуратурата открито да се меси в работата на изпълнителната власт. Провеждат се лични обиски и обиски на кабинети на служители, проверяващи подслушването. Прокуратурата изисква информация от МВР за новия шеф на ДАНС. Прокуратурата е призовала на разпит новия шеф на ГДБОП. Целта е да се стресират новите кадри на служебното правителство и да се осуети проверката на незаконните СРС-та. От прокуратурата обаче уточниха, че шефовете на контрразузнаването и антимафиотите са били на работна среща с обвинител номер едно и отказаха да влизат в полемика с изпълнителната власт. Аз не мога да коментирам политически изказвания. За пореден път повтарям, че прокуратурата няма да позволи да бъде въвлечена в политически битки. Ние не можем да спрем своята работа и разследванията по образувани досъдебни производства за това, че в момента се намираме в предизборна кампания. А в края на май вътрешният министър е отказал среща с главния прокурор, съобщиха от държавното обвинение. През целия ден Бойко Рашков не отговаряше на обажданията ни.